иска да яде. Аре, ще лафиме. Знаете ли какво ще лафиме? Искам да си лафиме за авторите на готварски книги. Това е никва лойка, нали? Не, записвам себе си, което е по-страшно, защото вие сте горе-долу нормални деца за сега. Аз съм брадатия така човек с жълта книжка, тъй че не знам защо записвам себе си. Щях да ви говоря за авторстване на готварски книги. Какво вършат през работното си време авторите на готварски книги? Слушам те. Пишат рецепти. Рецепта е някакъв текст, който съдържа какво реално. Какви са изреченията в него? Не са. Слушам те тебе. Абе, има някаква част, която повечето рецепти казват какво ще трябва, обаче това не е толкова интересно. После самата рецепта какво представлява? Слушам те. Не те чух? Слушам те, принцесо, ти как ще го формулираш? Много добре ме чу какво говориме. Моля ти се, кажи ми какви изречения има в рецептата. Съобщителни са според тебе. Чували ли сте в част по български, че делят изреченията на съобщителни и какви бяха другите? Имало въпросителни, има ли и други? Какви са последните? Възклицателни и? Подбудителни. Добре, тоя лаф не можах да се сетя за него вчера в СМГ, където също имах първа школа по алгоритми. Тогава беше с 60 деца, само че в малка класна стая. Тоест стая за 30 деца с 5 работещи компютъра. Тогава имаше 60 деца дошли на тази школа. Тъй че, ако сте тука, да знаете, че сте много глезени. Например, имате правото на стол. Столовете бяха по-малко от децата вчера. Както и де, много е забавно на школи. Щях да ви разказвам за тези 4 типа изречения. Аз не съм съгласен, че в рецептите има съобщителни изречения. Въпросителни, възклицателни и подбудителни. Кои от тия изречения има в рецептите, принцесо, според тебе? Някои от вас вече в хор отговориха подбудителни. Това, аз ще го кажа малко по-простичко на човек, който мрази часовете по български език. Аз бих нарекал тия изречения заповеди. Съгласни ли сте? Една рецепта, написана от автора на готварски книги, представлява заповеди, които трябва да изпълни друг герой. Как да наречеме този герой? Готвачи са хората, които изпълняват заповедите на автора на готварски книги. Те четат рецептата, заповедите от рецептата, написани от автора на готварски книги. И какво е нещото, което получават? Как да наречем резултата на техното следване на заповеди? Слушам те. Манджа, ястие, кому е нужно всичко това? Защо трябваше, за кой беше нужно автора на готварски книги да пише заповеди в рецепта, па готвача да ги изпълнява, па да стане ястие, манджа? Слушам те, за кой е нужно? Как да наречем този герой, който ще яде? Герой. Друго? Хапвател! Е най-сладката дума, която са съкръщавали този герой. Има някои деца, които ги обичат малко повече от тебе. Те знаеш ли как го наричат? Яшо. Яшо се казва човека, който ще яде манджата. Но хапвател. Хапвател е най-сладката дума на света. Ти си хапвател, нели? Ще я напиша тук с главни букви. Да! Добре, чакайте да видим какво ще напишем. Значи, автора на готварски книги. Има ли някой, който не вижда буквичките, които пише в този ноутпад? Аз му се сърдя на този човек. Вижте колко е смахнато и несправедливо. Ако аз съм с малък шрифт, аз се сърдя на вас. Защо? Защо аз ще съм сърдития?
Щото не ми казахте. Нали така? Иска ли някой сега да си каже, Яшо, аз не ти виждам нещата, дето пишеш? Но... Извинявайте, повтарям. Нека някой да дигне ръка и да каже, Яшо, не виждам. Ти не виждаш, въпреки че си не много назад. А има деца в задната половина на залата и те твърдат, че виждат. Добре. Сега си увеличавам шрифта, но ако знаете, че имате проблем със зрението, моля ви се, не сядайте назад. Автора на готварски книги пише заповеди в рецепта. Готвача ги изпълнява, за да се стане манджа, хапвателя я изяжда. И това нямаше никаква логика с причината, за която сме се събрали тук. Трябваше да ви кажа да си донесете тенджери и тигани, не и лаптопи. Виждате ли някаква връзка между тези глупости и това, за което сме се събрали? Някой се издърви, да. Кой беше това? Ти ли мъжки? Слушам те. По-голяма е връзката. Слушам те. Не те чувам, не виждаш защото е надолу или защото е малък шрифт. Окей? Слушам те, принцесо. Това беше прекрасно сравнение. Програмиста също пише неща за изпълняване заповеди. Заповеди. Сега ще ви изненадам как се нарича мястото, в което ги пишеме. Може да не сте го чували. Един кратък начин е да го наречеме в код. Мога да уточня, че той се нарича кода източник. Или ако сте чували тази версия на Counter-Strike, CS Source. Чували ли сте за тази версия? Source, английска думичка, значи източник. Това е източника за нашата програма. И сега идва въпроса, ти като си такава умна и казваш, че ще пишеме заповеди. Да бе, да, кой ще ни ги изпълнява заповедите, а? Слушам те, мъжки. А, заповедите на програмиста се изпълняват от компютъра. Как се нарича нещото, което представлява, което е резултата? Как го наричаме? Апликация е не много популярна дума за нещо, което също може би по-често сте чували да се нарича програма, приложение, софтуер. И един специална част от софтуерите, този върху който ние ще се фокусираме е... Не, хапването не е софтуер. Игри. Да, това, за да стане програма или софтуер. И един частен случай на софтуер, този върху който ние предимно ще действаме, са игрите. В тебе ги разподели. Бам. Така, последно остана да уточниме как, кому е нужно всичко това. Слушам те. Хората е твърде неясно и общо. Слушам те. Много ми харесва да наричаме тези хора потребители. Не беше толкова сладко, колкото хапвател. Но да, потребителя ще го ползва. Окей? Значи и в двата случая уточнихме три героя. Този, който ще напише заповедите, този, който ще ги изпълнява и този, който ще се възползва от резултата. Не знам дали усетихте, но може би дойдохте в тази сграда, нямайки идея какво ще правиме и какво представлява програмирането. И не знам дали аналогията ми ви хареса. И не знам ли сега разбирате, че ще пишем заповеди. Добре, надявам се да е така. Никой не дига ръка да ми каже, Яшо, не разбирам.
Тъй, че сега ще ви кажа какво ни е нужно, т.е. как да се здобием с нещата. Много от вас вече се похвалиха, че родителите им са погледнали на сайта или че самите те си погледнали на сайта нещата, които ще са им нужни и вече си ги носят тук на лаптопа. Други от вас са на стационарен компютър и може би ще им трябва помощ, за да си намерят code.zip файлчето някъде на компютъра си, а може и да го виждат на десктопа. Все пак аз ще мина през всички тези стъпки, които така или иначе трябва да може да правите, ако седнете на нов компютър или ако сега сте на стационарен, а вкъщи също ви трябва стационарен компютър да си го подкарате с нашите неща. Казах ви, че едно нещо, което ви трябва е да си инсталирате бракет си Chrome, ако не сте до сега. Друго нещо е да си даунлоуднете и това файлче, което аз мога да видя къде се е свалило. Вероятно компютъра ви така иначе в една папка сваля всичките ви филми, музика, картинки, текстчета ги сваля в една папка. Но така иначе може да цъкнете и Show in Folder, за да видите тази папка. Окей? На мен е сваления файл ми се казва Code9, защото вече е свален няколко пъти на този компютър. Отначало ще ви се казва само Code.zip. Окей? Тоест в тази папка предполагам, че има и само Code.zip. Ето го, най-отдавна сваление Code.zip. На този компютър Code.zip е свален още на 22 февруари. Окей? И сега го свалям за 9-ти път. Това, още едно нещо, което ви трябва, но аз знам, че имате, е програма за разархивиране. И програма за архивиране. Това може да е думичка, която не знаете и никой не дигна ръка, сърдя ви се. А може би пък някой от вас я знаете, затова не дигат ръка. Архивиране и разархивиране е възможността, т.е. архивиране е възможността да вземете някакви файлове и да ги пъхнете в един файл, който уж да е смален. Но важното е, че е един вече. И след това може да го раздавате този файл на някакви хора, както аз, например, ви го давам на вас да си го свалите от yashu.free.bg/code.zip. И съответно човека, който се здобие с този файл, за да може да използва този файл, трябва да си го разархивира. Много деца пропускат тази стъпка. Някои Windows си правят архивите да изглеждат като нормална папка. И това е много подвеждащо. Моля ви се, не забравяйте стъпката да преди всеки път, когато започвате да програмирате нещо ново, да си разархивирате code.zip в нова папка. Вижте как се прави. Един вариант е да цъкна с десния бутон на мишката. И то вече ми предлага разни опции. Например, на този компютър е инсталирана програма като 7-Zip. И тя ми дава опцията Extract Files и да си избера къде. Extract Here, която не ви я препоръчвам, защото ще извади двата файла тук. По-скоро като избера Extract Files, то ме пита къде да ги разархивирам. И аз мога да му кажа да ги разархивира в папка, която се казва Code. А мога да съм по-хитър и да си избера име на папка, която ще ме ориентира каква игра ще пиша в тази папка. Например, днес ще правиме грозни правоъгълници. И сега, тук на това място, вече имам грозни правоъгълници, такава папка. Виждате, че има доста други неща в тази папка. Аз мога да намеря, че наистина има грозни правоъгълници. Ето, то стана синичко, като тръгнах да пиша името на грозни правоъгълници. И мога да видя какво се случва в нея, но предпочитам да не го правя. За сега по-скоро ще ви покажа още начини да разархивираме файла. Аз можех и да го кликна. В зависимост от това с какъв Windows сте, може да ви изглежда все едно, че вече сте в папка. Виждате ли, сега не изглежда, че сме в някакъв софтуер, а че сме в папка. Ето тук трябва да се вгледате, за да видите, че е .zip накрая и да разберете, че не сте в папка, а сте в архив. Моля ви се, не дейте да работите с архива. Вижте какви гадости ще се случат. На някои компютъри се случват, даже не знам дали тук ще се случат. Вижте, сега ми дава грешка. То ми разархивира временно едното файлче, но не се сети, че за да работи ми трябват разархивирани и двете. И изобщо, моля ви се, не дейте да работите, докато сте още в архива. Дори да Windows-а ви да изглежда точно така като моя, може да видите Extract All Files. Това е едно бутонче, с което да
Отново ви се предлага да разархивирате. Екстракт значи разархивирай. Окей? Не знам ли разбрахте, че от 5 минути говоря за много начини да свършим нещо, а на вас ви трябва един единствен. Дори да не успеете сами да намерите този начин, веднага щом млъкна, ще може да дигнете ръка и помощник ще дойде колкото се може бързо. Искам да ви помоля за нещо. Във времето за самостоятелна работа, докато много деца са с дигната ръка за помощ, не дейте да ни се сърдите. Има деца, които искаме да обслужиме с забавяне и това са децата в тази половина от залата. Вие сте ни по-малко симпатични, като изключим ти с хапвателя. Това шега ли беше? Леле, колко ми се връзвате! Искам да знаете, че огромна част от нещата, които ви говоря, са шега. И не, няма да има деца, които пренебрегваме нарочно. Ще се опитваме максимално бързо да ви помогнеме. Руми, обещаваш ли? И когато не се справиме, не ни се сърдете. Не идвайте при нас да ни помолите да дойдеме по-бързо. Стойте си на мястото с дигната ръка. Не спирайте да се опитвате сами да се справите. И ако се справите сами, свалете си ръката и бъдете щастливи, нали така? Даже тези от вас, които са се справили, понякога ще им разрешавам да станат и те да помагат на други деца. Окей? Понякога. В крайна сметка ще научите един, поне един начин на вашия компютър да бъде разархивиран в файла code.zip. И ще искам да го правите всеки път, когато искате да започнете ново програмиране. Между другото, моят съвет е да не работите с тази папка, в която ви се е свалил файла. Моят съвет е по-скоро си създайте ваша папка, която вие ще си знаете къде е. Никой друг няма да ви я бара, няма да се мутае сред нещата на родителите ви. Може да е примерно на десктопа, но не на десктопа да са ви всичките отделни игри, десетки, примерно с времето. А на десктопа да имате една папка, която да се казва програмиране. Или ако ще ходите и на C++, не кащавайте просто програмиране, например HTML5 игри. Или HTML5 мои игри. Нещо такова си кръщете папката и кажете на родителите ви да не ви я барат, да не ви слагат някакви неща за възрастни в нея. И в нея е много важно още днес да си вземете този файл code.zip, който може би на вашите компютри не изглежда като code.zip, може да изглежда само като code. Знаете ли, че някои Windows-и, например чисто ново инсталираните Windows-и, имат включена една отвратителна според мен опция? Тя е причината много деца да се заразат, да си заразат компютрите с вирус. Вирус е изпълнила програма от някой лош човек, която той ви я дава да я стартирате на компютъра си. Извинете, не говоря директно за човек, приятеля ви в Facebook или в Skype, който ви е изпратил. Той може наистина да ви е приятел и да не знае, че ви е изпратил. Но тя се изпраща от неговия компютър, а след като го е заразила и след това ще се изпраща от вашия, след като е заразила вашия. Всичко това се случва, защото и той, и вие сте допуснали да стартирате файл, който си мислите, че е примерно картинка или песничка, а той е изпълним файл. Много възможно е да правим такава грешка, ако е цъкната тази опция на Windows, сега ще ви покажа, тя е в Tools Folder Options, аз за да видя това меню натиснах Alt на някой Windows и трябва да натиснеш Alt на клавиатурата, за да видиш Tools, друг вариант е да натиснеш да направо Alt и T, и тук може да видите Folder Options, и в View на това меню има опцията Hide Extensions for Known File Types. Това означава скри разширенията на известните типове файлове. Слушам те. Лош човек ги създава, за да прецака бълъци. И вече те се разпространяват сами от компютър на компютър. От хора, които са допуснали да на компютъра им да бъде стартирана вредна програма, те не са видяли, че тази програма
И всъщност, ето сега може да видите, че все още е сиконката на архивче. Виждате ли, тук има малко ципче. И да не го виждате, няма страшно. Но сега как се казва файла? Code 9. Не е code9.zip, а само code 9. Във вашия случай ще е code. Ако файла ви е само code, би съветвам да цъкнете Tools Folder Options View и да unцъкнете опция, която по принцип на Windows е цъкната. На чисто нов Windows е цъкната. Unцъкнете я. Unцъкнете Hide Extensions for Known File Types и OK. И вече ще виждате дали нещо е наистина zipче, дали нещо е MP3, дали е MP4 видео. Или е изпълним файл. То може да е изпълним файл, на който имате доверие. Примерно на играта Minecraft или на... или на чата Skype. Може да имате доверие, ако сте го изтеглили от официалния сайт. Вероятно няма да е вреден за компютъра ви. Но ако от интернет, от някакъв човек, който познавате или не познавате, особено ако не го познавате, а пък може да го познавате, но да говори някакси странно, да си личи, че не е негово съобщението, в такъв случай най-вероятно той не ви изпраща този изпълним файл и този изпълним файл трябва да не го стартирате. Окей? Okay? Това беше, може би, единствената обща култура, която ще ви разправям тук на школи. От тук нататък ще ви разправям тясни изключени неща за това какви заповеди да пишеме. За да пишеме заповеди, както ви казах, ще разархивираме code.zip в папка, която ето тук отново ще кръстя, грозни правоъгълници. Помните, че имаше грозни правоъгълници, но тя беше другаде. Всички мои творби ще са в тази папка грозни правоъгълници. Окей? Okay? Слушам те, принцеса. Има опасност и други неща да научите от бъдещето. Има, например, вероятността да гледате видеа за следващата школа. Или пък някой от вас да е идвал на школи минала година, например ти мъжки. Здрасти, нали? Кажи здрасти, де. Здрасти, ти си идвал на школи преди и аз те помня. Толкова малко са ми децата на школа, че успявам да ги запомня. Много ми е важно, ако сте програмирали преди, в моментите, когато задавам въпрос на непрограмиралите деца, да не ми отговаряте. Чувате ли ме? Много по-лесно ще ми е да кажа, искам тук да идват само непрограмирали деца, тръгни си. Нали? Мога да го кажа. Това ще ми улесни живота. Няма да го кажа. Пускам да си тук на школа. Окей, съм с това да си преговориш нещата от абсолютно начало. Ако обещаеш да не отговаряш на въпроси към начинаещите. Съгласен ли си, мъжки? И ти, принцесо, ако с твоята приятелка си говорите какво ще се случва на втора, трета школа, не дей да издаваш на другите, разбираш ли ме? По-добре не си губи с нея. Така хем ще ти е изненада и ще можеш да го преживяваш тук. Може би щеше да се хилиш повече, ако го беше чула за пръв път, че са грозни правоъгълници. Може пък днес да реши да ги преименувам на прекрасни правоъгълници. Ужасно ли е да се казват прекрасни правоъгълници? А, много грозни ли да бъдат? Отблъскващи правоъгълници. Не, това е това е, пак е леко. Добре, правоъгълници като вас. Така, ако разархивирате тази папка, ако, извиняйте, архива code.zip, като го разархивирате в папка, ще видите два файла, които ще се казват game.js или само game, ако не сте цъкнали унази готина опция, и start.html, ако не сте цъкнали готината опция, ще бъде само start. Но иконките им ще са различни. Тези иконки издават с какво ще бъде стартиран файла, ако го кликнете. Може да познаете, че това е иконката на бракетс, а това на Chrome. Може би за това са ни трябвали двете програми. Game.js ще го редактираме с бракетс. А старата HTML ще го гледаме в Chrome. Но компютъра ви може да не знае това. Чисто нов Windows има други програми, с които да отваря JS файлове и HTML файлове. И сега ще научим Windows да отваря JS и HTML файлове с бракетс и с Chrome. Кажи, мъжки.
Не, не ти трябва помощ, защото трябва да не бараш компютъра си. Трябваше да не повтаряш нещата, които правя. За втори път ти правя забележка, че бараш компютъра си, докато преподавам мъжки, сърдя ти се. Не те чувам? И продължавай да не пипаш. Трябва да не ти пука какво се случва на компютъра ти, разбираш ли ме? Кажи обачето. Много ми е важно да чуя обачето. За наказание, за това, че ме тролиш за втори път, ти взимам шапката. Донеси ми я, аз ще я носи. Следващото ти наказание ще е по-грубо. Харесва ми и качулката ти, затова няма как да я скъсам от якето, ще ти взема и якето. Май, главата ти е твърде дребна. А скоро ще е и с въшки, мои въшки. Трябва да научиме компютъра си да отваря JS и HTML файлове с правилните програми. Затова ще клекне върху тях с мишката. С десния бутон на мишката. Това е интересно. Как се кляка? От това меню няма да гледам пак архиватора. Свършихме работа с архиватора. Когато сме разархивирали двете файлчета, нямаме повече работа с архиватора. Ще гледам Open With. И мога да си избера този път да не се отвори с бракет с Notepad. И това ще е напълно отвратително. Ето така може да изглежда кода ни, ако го отвориме в Notepad. Не знам защо се хилите, всъщност... Не знам дали изглежда отвратително, след малко ще изглежда друго яче и може би ще е по-готино, не знам. Мога да го избера този път да се отвори с друга, още по-неподходяща програма. А мога да си избера по дефолт, по подразбиране с коя програма да се отваря. Кликам ето тук. Виждате ли това менюнце? Always use the selected program to open this kind of file. Нека то да е цъкнато. И сега ще избера завинаги да се отваря с Notepad. Не, какво направих? Аз съм малумен! Вижте, смени се иконката на Notepad-ската иконка. И сега, когато клекна на този файл, се отваря с Notepad! Ааа, чупих компютъра! Ще трябва да го плащам в тройен размер. Не знам изобщо дали продават тройно по-големи компютри. Моля? А, да кликна на ново. Добре, Open With. Сега къде да кликна? Choose Default Program. Коя да избера? Brackets. Това е JS файла, той е за Brackets. И вече... А! Какво направихте? Какво направихте? Това е Brackets. В него виждам кода си. Кода е доста дребен. Затова мога да го големя с Ctrl и плюс, може би. До момента, в който ничия ръчичка не виждам. Сега искам да дигнат ръка хората, които не виждат кода ми. И искам да я сваляте, когато започнете да го виждате. Разбрахте ли ме? Ще го увеличавам, докато всички ръце се свалят. Моля ви се, свалете си ръката, когато виждате кода ми. Сега тролеше ли ме, мъжки? Добре, ти предсака цялата схема. Има ли някой, който не вижда сега? Има ли някой, който не вижда сега? Моля ти се да не се обаждаш, когато не съм ти дал думата. На юнака с червено говоря. Слушам те, юнак с жълто-черно. Нали дигна ръка? Само усети, че въпросът ти е вреден за този момент. Всеки вижда кода ми, нали така? Ще науча и Windows да отваря HTML файлове с Chrome. Мога да избера да е с Firefox и тогава ще се смени иконката, виждате ли? И ще се отвори в Firefox. Firefox е друг браузър, който горе-долу върши работа и може между другото за пръв път... Нека да излезе всеки от вас за 3 секунди, който взе думата. Без да съм му я давал току-що. Не беше само ти, благодаря ти за честността, но тези от вас, които се разсеяват и още си седат, моля ви се да излезат за 5 секунди. Имаше няколко души в тази част от залата, които взеха думата. Слушам те, мъжки, ти си възпитан и дигаш ръка. Слушам те, радвам ти се. Не те чувам?
Е, той не се... Не, не те... Добре. Ако има някой конкретен висок пред тебе, мръдни се лекичко, така че да не ти пречи това високо дете. Иначе да, прав си, че някой е смъкнал проекторите леко. Може би този проектор е по-смъкнат. Ще гледаме да го дигнем лекичко. Може не ли да ме чуе. Мъжки, няма да бараме в най-долната част на проектора днес. Няма страшно. Да, минаха 3 секунди. Когато ви помоля да излезете от залата, е важно сами да се връщате. Няма да стане така, може би. Добре, прави. Не дай да пробваш. Не дай. Донеси ми още сокове от раниците ми. Да, на задната седалка на колата имам неща. Не. Ще да ви покажа как работи първоначалното състояние на code.zip в браузър. Доста добре изглежда в Firefox. Даже и в други по-смотани браузъри, като Internet Explorer, може да изглежда така. Стига да е нова версия на Internet Explorer. Но другите браузъри, различни от Chrome, не са удобни за дебъгване. Извинявайте, това е дума, която не... Не! Слушам те? Ти дори го каза синоним, той знаеш и двете думи. Дебъгване и декодене ли каза? Или? Та, думата, която аз казах, думата, която ти каза, не я знам, но дебъгване означава да намираме грешките в рецептата, която сме написали. Браузърите ще ни помагат не просто да видим как работи играта ни, а дали тя няма един тип грешки. Всъщност това е интересно. Това е нещо, което проскочих, когато ви говорих за авторите на готварски книги. Авторите на готварски книги могат да се провалят по два различни начина в опита им да напишат рецепта за мусака. Ще ви кажа две рецепти за мусака и вие ми кажете коя колко е готина. Отваряме хладилника, изимаме тавата с асфалт, сипваме отгоре малко картофи, малко стомана, запичаме го на 2000 градуса. Това е много интересна рецепта, тя няма да доведе до мусака, ще доведе до нещо интересно. Ако готвач би могъл да я изпълни, би могъл да се пробва да я изпълни, и може би ще му е интересно, но няма да се получи мусака. Съгласни ли сте? Сега ще ви кажа друга рецепта за мусака. Отваряме хладилника, изваждаме тавата с картофи, обелваме ги, нарязваме ги на купчета от по 1 километър. След това ги запичаме на минус 300 градуса под Целзий. Това е температура. Както знаете, зимата става минус 5, минус 20 градуса. Температура от минус 300 градуса не съществува, както и картофени купчета от по километър. Готвач би могъл да се опита да изпълни тази рецепта, той няма да успее. Той няма да се здобие с една тава с туманно бетон вместо мусака. Разбирате ли ме? Значи възможно е да се здобиеме с тава, игра, която прави коренно различно нещо, не това, което иска употребителя. Може да се здобиеме с игра, която гръмва по време на изпълнение. Сега ще ви кажа всъщност трета рецепта. Трета рецепта би могла да бъде: отваряш хладилника, изваждаш тавата с картофи, започваш да ги жъхъфаш, ръпъцаха, първо тъхъф, после сипваш малко яйца и това са три начина, по които можем да се издъниме, и браузърите изобщо няма да ви казват за първия начин. Компютъра ще си работи готино и ще си ви изпълнява заповеди, ведите, които сте му написали. Вие може да сте искали да напишете Jetpack Joyride, па няма да се случи днес, това ще се случи чак на следващата школа. Човек, искам да ви кажа за реакциите на този юнак с черното. Стани, моля ти се, как се казваш, мъжки? Не ти се сърдя изобщо, как се казваш? Моля? Мартине,
си супер щастливо погледна, когато чу, че ще правим Jetpack Joyride, изгледа как. Направи го, моля ти. Ето така погледна Мартин. И само не мога да разбера, аз всъщност смятах да ви шокирам с това, че още на следващата школа ще правим Jetpack Joyride. Естествено, ще е много грозен, квадратен и както и да е. Но нещастен ли си, че след само една седмица ще можеш да си направиш собствена версия на Jetpack Joyride? Добре, не, защото физиономията ти не беше щастлива. Беше, чак следващата седмица, то не се знае, аз ли ще съм жив тогава, демнат ме мафиоти, смятам да напускам държавата, тук имам неуредени дългове, аз не знам... Добре. Това след следващата школа, след 5 години ли беше след... Добре. Та, доста неща ще ни се случват, ще трябва да сте търпеливи за тях. Какво ви разправях? Та, компютъра няма да разбере, че вие сте искали да направите Jetpack Joyride, пък вместо това сте накодили рейсър с колички. И ще си играете рейсъра и ще се чудите къде ми е грешката. На кое ред, че съм сбъркал плюс, че с минус, че стана не Jetpack Joyride, а рейсър. Примерно. Но за другите два типа грешки ще ви казва компютъра. Ако напишете нещо абсолютно неразбираемо за него, ще ви каже. Аз не знам какво си искал да напишеш тук. Или пък, ако напишете нещо, което води до грешка, т.е. разбираеми заповеди, но при изпълнението им се случва глупост. Такива знаете и от част по математика. Например, деление на нула. Моля? Точно това казах. Деление на нула е пример за нещо, което не може. Добре. Готвя се да дам време за самостоятелна работа. Това означава, че аз ще съм млъкнал, а вие вече ще може да дигате ръка не към мене, а към много по-симпатични и по-малко брадати хора. Те ще дойдат на компютъра ви, няма да си говориме така. Ще дойдат при компютъра ви максимално бързо, щом могат и ще ви помогнат с вашите задачи. А именно, това вероятно сте го направили, инсталирайте, ако не сте, започнете с него, Brackets и Chrome, свалете yashu.free.bg/cold.zip, разархивирайте го, благодаря. Ще помоля, който издаде този звук, да премести телефона си в склада за телефони издали звук. Руми, ще му го преместиш ли, моля те? Принцесо, ти ли издаде звука или? Моля ти се, премести си това устройство в склада за устройства издали звук. Мисля, че е назад някъде. Не. Не бе, в кофата. Е в кофата? Е в кофата? Избери някоя по-чистичка, ако има. Добре, айде в чистичка кофа ще ви слагаме нещата, които издадат звук. Разархивирайте го. Това ще го напиша с главни букви, защото е най-страшната стъпка. Разархивирайте го. Със сигурност имате някаква програма, която да може да свърши тази работа на компютъра си. Може би ако кликнете файла, ще ви бъде предложено Extract All. Дори да нямате никаква програма за разархивиране, самия Windows може да си разархивира zip файлове. Юнака, какво не ми се разбира? Здрасти, какво не ми се разбира? Дигаш ръка. Моля? Това е проблем на компютъра ти, който след малко ще ти бъде решен от човек с флашка или какво ли не. Но е проблем на компютъра ти, за който те моля да не ме прекъсваш, докато... Особено в последните секунди на преподаването ми. Разархивирайте го. Отворете папката и цъкнете Game.js да се отваря вече с Brackets, а Start
HTML с Chrome. Отворете ги. Това са всички ваши задачи, които искам да направите сега. Давайте. Почивката ни ще е след малко. Опитайте се първо сами да направите тези задачи. На помощниците да кажа. Помощници, ето тук има няколко плащи с нужния софтуер. Вземете една и не я давайте на дете, а си я носете с вас. Не я оставяйте на никой, на никой дете. Нямаше много победа в битвата.
Някой от които има желание, може той да помага. Thank you.
Тези от вас, които нямат проблеми на компютъра, могат да започнат 10 минути да читат памет, имате ли както си и въпрос, или своя сами. Повече не те интересуват, повече не те оставят сами. Добре, ако всички сме наред, проблеми да читат. Ако отново проблем, проблемите, и това и ще ви е да ви го оставите. Change. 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 Change.
Thank you.
Ти не си извадил правилно от това нещо. Ето сега ще направим парка на вълбовници и не можеш ли да го върнеш. Вълбовници, ето тук вече вълбовници, где е стало с вълбовници. И ето на кода. На кода ще може да покажа, че се разбира. Ето ти на кода в Ракшес. Сега ще го видим. И ще го видим. Окей? Що да ти си? Ето, колко от нас все още имат проблем с това да свършат всичко това? Бре, трима сте или може би четирима, или петима, но мисля, че сте малко. Помогнахме ли ви готви? Здрасти, започва школата, свършва времето за самостоятелна работа. Свърши почивката, не сме във време за самостоятелна работа. Аз говоря, помощниците да си седнат по местата. Помощниците, можете да правите забележка, ако видите дете, което се разсейва, но моля ви се, не му помагайте. Не го разсейвайте допълнително. Та, щях да ви говоря. Ще се извинявам на тези трима от вас, които не ръкомахаха достатъчно ясно, за да им помогнем в тия последни секунди от почивката. Но споко ще ви помогнем. Сега ще покажа и следващите стъпки, които очаквам да се случат на всеки от вашите компютри. Ще ви покажа как да променяме нашата игра. Един много готин начин да променим нашата игра е да изтриеме или да сложим някоя къдрава скобка. Например, айде да изтриеме това нещо, сигурно не е важно. Съгласни ли сте? Я да видим как работи играта. Моля ви се, не дейте да правите нещата, които аз правя. А само ме гледайте. Знаете, че трябва да не си барате компютъра. Цъквам да се отваря с Chrome, както ви бях обещал. И бачка! Вижте, че нямам никакъв проблем, нали? Значи не е била важна тая къдрава скобка. Я дайте още неща, ще изтрием. Това дали е важно? Още бачка. Всъщност, все още работя с стария код. Може да познаете, че не съм съхранил промените си по наличието на тази точица тук. Тази точица тук значи имаш несейвнати промени. Може да съхраните промените си като изтриването на някаква къдрава скобка, като цъкнете на file save. Много странно, в СМГ повече ми се смяха на... Може би там знаят, че съм грамотен или може би вие... Добре. Мога да го произнасям и правилно, обаче ми е по-забавно да го произнасям така. Тъй като цъкнем на file save, ни показва, че CTRL плюс S ще свърши същата работа. Ctrl и S. Окей? Okay? Айде, няма да сейвна с file save, а с Ctrl и S. Я да видим тази точица в бракет, за дали ще изчезне. Други редактори има на някои от вашите компютри. Те също показват, че има несъхранени промени. Готино е, когато искате да видите най-новите си промени в пълния им блясък, да сте си ги сейвнали, нали така? Сейвнах си промените. Я да отидем в браузър. Още си бачка! А че не е трябвало оная къдрава скобка? Всъщност, в момента гледам стара версия на играта си, защото не съм упреснил, не съм рефрешнал браузъра. Това се прави с това бутонче или с F5? Знаете това, че така е рефрешване, нали? Ето, сега вече мога да си имам грешки. Кефи ли ви да имам грешки? И без... Здрасти! Имаш проблем! Какво не ми се разбра?
Машки, забравяш ли, че не съм мил към тебе? Имаш ли подозрение, защо не съм мил към тебе? Бре, ще дам възможни варианти. Едно, не си ми симпатичен за това, че имаш дълга коса и си спомням за младените, когато аз имах дълга коса. Втори вариант. Искам да не се разсейваш с скапания си компютър. Искам да го затвориш, докато преподавам. Моля те, направи го. Разбирате ли ме? А да, това е нещо, което не ви казах във времето за организационни въпроси. Най-щастлив ще съм, ако докато говоря, следите като... Аз и без това те обичам, човек. Вижте го, вижте го. Е, така седеше. Сякаш е на плажа, гледа моренцето, гледа корабчетата. Кефи им се, разбира какво се случва, не е в паника, няма някакъв проблем. Може и да има проблем на компа, откъде да го знам. Обаче ще обърнете внимание на компа си, когато съм млъкнал. Разбирате ли ме? Защото много по-важно нещо се случва в момента на проектора. И ако теб сега, Роми, ти беше помогнала на компютъра, ако беше кофти помощник или мила към тебе, щеше да ти помогне и ти нямаше да чуеш и новите неща за преподаване и щеше след това да имаш да я питаш за пет неща. Всички тези неща ги казах, но ти продължаваш да не си сдигнати ръце и разплут. Моля ли се, покажете шкембак. Ето, ти си много дебела, нали? Знам, че... Колко си? 70 и... 200-300 кг. Добре, а ти ако се опънеш назад с дигнати ръце, знаеш какво шкембе беше? О, човек! Моля ви се, стойте наистина ето така на школа. Така знам, че не се разсейвате и че нямате проблем. Ще знам, че може би започвам да бъда страшен, ако почнете е така да ме гледате. И вече ако ми направите е така, знам, че трябва да чуя въпроса ви, че съм се изденил. Че не съм обяснил нещо като хората, а ти дигаш ръка за друга глупост, нали? Затова ти се сърди. Моля ти се, не го прави никога повече. Докато преподавам, очите горе. Закъсня ли с час, че не си чул тия неща? Ти беше тук, трябваше да ги чуеш. Дигни си ръцете, моля те, и се кефи на школата, докато преподавам. Извинявайте, че се отклоних. Извинявай, си дигаш ръцете, и така. Моля ти се наприл. Важно е за мен. Благодаря ти. Така. Та ние направихме грешка. Лека по лека ще научим различните глупости из този файл, които не са много, за какво са. Днес ще ви преподам две от нещата в този файл за какво са и ще знаем да правим нови такива. Нови такива неща ще научим да правим днес. Като ще внимаваме да не ги напишеме по грешен начин, ще внимаваме да не ги напишеме на грешното място. Ще внимаваме да ги обясним по най-разбираем начин на български език в важния лист пищова ви. Окей? Смятам да ви обясна ето този ред за какво е. Ред, който на мен в момента ми е 11, на него пише context.fillrect и обли скобки и три запетайки в него и точка и запетая. Това е специален смахнат ред, който с разлика от другите редове ви разрешавам да го пишете само в къдравите скобки на draw. Чухте ли това ми смахнато желание? Повтарям го. Не дейте да пишете този ред извън къдравите скобки на draw. Айде да пробвам да ви задам някакви въпроси. Тук, например, окей ли е да го напиша? Много зле съм се справил да обясня. Повтарям, вътре в къдравите скобки. Това означава от тук до тук. Това е отварящата къдрава скобка, това е затварящата. Аз смятам, че и този ред, и този ред са в къдравите скобки. Съгласни ли сте? Добре. Тук окей ли е? Това е преди отварящата къдрава скобка на дрол. Тук окей ли е? Значи, след отварящата къдрава скобка, преди затварящата. Къдрави скобки може да правите на клавиатурата си, като натиснете копчетата вдясно от пи, от п. Извинявайте, така излизат чупени скобки. Трябва да задържите и shift, за да излезнат къдрави скобки. Окей?
Oblisk OKIP как се получават, като задържате Shift и натиснете 9 и 0. Окей? Ще ни трябват Oblisk OKIP, защото всъщност възнамерявам да напиша цяло редче context.fillrect. Обли скобки, точки и запетая, и в облите скобки ще напиша най-идиотските 4 числа, които вие може да измислите. Кой може да измисли идиотски числа? Слушам те. Добре, саме за тапи. Това наистина са прекалено идиотски числа, не очаквах точно тези. И в резултат от тези числа получаваме правоъгълника 0. Не виждате никакъв нов правоъгълник, нали? Айде някой да промени поне някоя от числата. Слушам те, принцесо. Не, айде ти, Юнак, до сега си мълчал. Слушам те. 0539. Всъщност ще направи нещо видимо. Виждате ли го? Доста е мъничко. Може би и проектора го изрязва. Извинявайте, и двата проектора го изрязват. Ще трябва да си смаля браузър. За да... да, на... Значи на моя компютър се виждаше и до сега. На проектора не се виждаше. Сега виждате ли го? Ето тук има едно мининко, мининко синьо правоъгълниче. Искате ли да се гавриме с числата, за да видим какво ще му се случи? Кой ще предложи да сме на някой от числата? Например, ти, Юнак, със сивата блуза. Девет, осем, девет, нула, съвсем изненадващо няма да покаже никакво правоъгълниче. Но аз предлагах само едно от числата да променим, за да виждаме какво се променя на нашето старо, малко, грозно правоъгълниче. Само едно число, ако му промениме, може би ще е интересно. Слушам те, принцесо с червената блуза. Ти не си принцеса, мъжки. Моля? Сега не те чувам. Добре, това е доста малка промяна и може би изобщо няма да можем да я видиме. Мъничко се промени. Слушам те, мъжки. Не те чух. 9 на 90. Добре, това е хубаво предложение, само да отбележа, че ти си програмирал. Правилно ли помня? Моля? Моля ти се, помагай на децата, но не дигай ръка, когато имам въпрос за тях. Специално ви помолих, следващия път, ако ти се намесиш в школата, ще те помоля да не идваш повече на нея, да идваш на група за напреднали. И можеш да си тук, ако искаш да наваксаш, ако ще си трайкаш. Може да дигаш ръка, когато не ми се разбира. Случи се голяма промяна в моя правоъгълник, той стана по-висок. Слушам, Юнака, с карираната риза. 300. Сега може би ще се ориентираме, като променяме толкова пъти това число, може би ще се ориентираме за какво е то. Виждате ли, нашия правоъгълник стана доста по... Айде ти продължи друго число да сменяме, мъжки. Да. Кое да е 1000? Добре, може би разбрахме каква е ролята на това последно число. Слушам те, принцесо. 90. Добре, я да видим това число, не сме променили сега. Какво ли ще се случи с приложението ни? Видяхте ли промяна? Искаш ли да обясниш ти, принцесо, червената блуза? Ти дигаш ръка, може ли ми обясниш какво се промени на програмата, на квадратче, на правоъгълниче? Правоъгълничето може би си остана същото, само че се премести надолу. Това е интересно. Друг някой да предложи промяна? Слушам те, тебе, мъжки. 800. Добре, това много изненадващо. Не е изненадващо. Добре. Ето това стана. Слушам те, Юнака, с оранжевото. Триста. Добре. Сега ще сменя радикално темата. За втори път ми е на школа, но може би изобщо не ми се говори за програмиране. Правете си изводите каква школа сте се забъркали. Искам да си лафиме за учебната ви програма на училище. Може ли? Понеделник,
Вторник, сряда, четвъртък. О, мерси, някой ми подсказа, аз нямаше да знам. Има ли някой, който не вижда това, което пиша? Има ли някой, който не вижда, повтарям въпроса си? Всички виждат. Така, да, примерно понеделник първи час, ако ни е ядене, втори час, ако ни е дояждане, трети час, ако ни е обратното, кое ли е обратното на дояждане? Няма да конкретизираме, че има и родители в залата. Добре, това не знам ли да го пиша. Пишене. Така става ли? Добре. Какво още трябва? Какво? Тази смешка не я схванах, слушам те. Какво? Стига ли? Чушкопек. Имаме час по чушкопек. Час по чушкопек и природа. Във вторник пък може да имаме часове по... Спане. Хъркане. Лютеница. Това базаба. Да. Вие какво трябва да стояли фасул, за да почнете да пушите от някъде? Айде някакъв спорт да измислиме. Трябва и да отслабне. Кърлинг! Не, балет. Аре, така като ви гледам, всички сте за балет. Следобеден сън. Айде малко кодене. Щом толкова сме се наспали, може да кодиме. Може да програмираме. Програмиране. Извинявайте, програмиране. Що предните пъти ми казвахте, че има хора, които не виждат, а сега никой не казва, че не вижда. Аз ще оголема шрифта, въпреки че никой от вас не ми казва, обаче ви се сърдя, да знаете. На 10-те от вас, които до сега не виждаха, но си затраяха, ви се сърдя. Сряда. Свободен. Снасяне. Добре, прекрасен час. Люпене! Що не? Айде, люпене и на семки! Смъркане! Плюс. Бре, айде да кажем, че четвъртък и петък са по-свободни дни, да кажем, че нашата програма е горе-долу готова. И искам да ми кажете, в една от клетките съм записал балет. Нали така? Какво означава това, че някоя от моите, че точно тази клетка е балет? Кога ще се случва този балет? Вторник на четвърти час. Добре. Вторник, четвърти час ще имаме балет. Това го разбрахте, защото балет е написано в колоната за вторник на реда за четвърти час. Принцесо, искаш да ми кажеш, че тренираш балет, нали?
Ти не си принцеса, ти си момче, но тренираш балет. Добре. Сега малко ти се кефя, че се досещаш за някакви неща, от друга страна ти се дразня, че не улесняваш школата ми. Ти си добре хитър си, но ми пречиш. Нали така? Та не знам дали си програмирал до сега, но влизаш в категорията на хора, които не искам да... Палец не ми отговаря този въпрос, преди изобщо съм го задал. Та, това, че тук пише балет във вторник, в колоната на вторник, на четвърти ред, означава, че в точен ден и час ще имаме балет. Какво ще стане, ако погледна на горния ред? Да, може да прочитате, че там пише лютеница, но местейки се на горния ред, кое от... Здрасти, гледаш приятелчето до теб, защо го правиш? Говориш ли му? Говориш ли на детето, което гледаше? Не те чувам? Аз какво се разсейвахте? Аз между другото съм казал на помощниците ми, че те имат задължението да се разхождат сред вас и когато видят някой, който разсейва, да го гонят и те. Това може да се направи само с посочване на вратата. Моля ви се, не се правете на разсеяни. Този юнак, въпреки че ви е на ръста, е много зъл програмист, много ме кефи и той е при теб, за да те помоли да излезеш за секунда. След това, моля ти се, не се разсейвай. Та, ако дойде при вас помощник да ви направи забележка, дори само със знаци, реагирайте, моля ви се. Не искам да пречите на школа. Доста сте. Хаотична ли е школата? Ужасна ли е? Добре, да знаете, има БГ Мама форум, там може да чуете какво клюкарстват мамите, някои от тях нещо не ви се кефят, да знаете. Те се притесняват как така ще се съберете толкова деца, няма ли да се издушите, няма какво ще научите. Получава ли се? Още не е почнало изобщо, да знаете какъв екшен ни предстоите първа. Но за да се получава, трябва да сте супер млъкнали. Супер да знаете кога програмираме, тогава да дигате ръка за помощ на компа, да знаете кога преподавам, тогава да дигате ръка, ако каже нещо неразбираемо. И сега задавам въпроса, като погледна тая лютеница, какво се е променило от балета? Какво се е променило в позицията? Слушам те, юнак дългала до вратата. Часа. Какво му се случи на часа? В коя посока? Слушам те. Променил се реда. Да, реда значише часа, в който сме. Какво му се случи? Слушам те. Намаля. Да, намаля. Вижте колко е интересно. Когато се движиме из нашата табличка нагоре, намалява часа. Окей? Okay? Хубаво, сега като гледаме лютеницата, ако ни пука за часа за люпене, то е в дясно. Какво ще промени, като се движиме надясно? Слушам тебе, мъжки. Какво ще се случи на деня, ако приемем, че не са понеделник, вторник и сряда, а 1, 2, 3? Какво ще му се е случило на този ден? Да, каква ще е промяната? По-късно или по-голям деня? Ще се увеличи деня. Хари, не искам да разговаряш с хората. Ако този е пречил да му посочваш вратата, ако... помолих ви да... Извинявай, не си взимай много неща. Извинявай, излез! Какво правиш? Мъжки, ако си пречил, трябва да излезеш от залата за 5 секунди. Сега се правиш обаче на разсеян, не разбирам, има ли... Кажи. Хари, обърка ли се? Ти не се разсейваш или? Добре. Хари, може би няма нужда чак толкова да се сърдиме на децата, че да ги гоним, ако си барнали компютъра. Добре, мъжки, седни си на компютъра. От друга страна, ти доста се притесни. Как се казваш, юнак? Как? Не те чувам. Александре, здрасти! Може ли да ми се усмихнеш? Благодаря ти. Този път не заслужаваш да излезеш от залата, но следващ път ще ти се случи и това не е голям проблем. Чуваш ли ме? Всеки от вас ще сгафи един или два пъти,
което е приемливо. Добре, сега спирам да си говоря с тебе. Ти си остави телефона. Ако искаш, Руми ще те види за момент. Или... Здрасти. Така че да знаеш, че всичко е наред и продължаваме школата. А пък си лафехме за това, че местейки се надясно в нашата табличка, се увеличава деня, в който гледаме. Говоря ви за таблици, защото съществуват и други таблици на планетата. Може би сте чували за дневника, училищния дневник или класния, дневника на класа, в който сте подредени децата едно под друго и надясно са подредени месеците. И в съответните колони учителя написва оценката ви за даден месец. Какво ще стане, ако оценката ви я напише по погрешка в лявия стълб, в ляво от правилната клетка? Слушам... Теп, юнак в далечината. С черното, който е дигнал ръка. Слушам те, да. Ако... По-рано, да. Оценката ви ще си е пак за вас с един месец по-рано. Какво ще стане, ако учителя сбърка и напише оценката ви в горния ред? Слушам тебе, принцесо с червеното. На дете с какъв номер? С предния номер, с по-малкия номер. Добре. Значи много интересно, някакви неща могат да се движат из табличка и тогава тяхните ред и стълб се променят. Тия ред и стълб могат да ги наричаме по най-различни начини. Примерно най-кошмарният начин да ги наричаме, който няма да използваме от тук нататък, казвам ви го само за да ви е страх, е абсциса и ордината. Ти като си такъв тарикат, беше ли чувал тия думи? Добре. Най-готината думичка, която според мен може да се измисли за хора, знаещи български език, е надясност и надолност. Харесват ли ви тия две думички? Обърнете внимание, че ако сте учили за таблички в част по математика, там ги наричат координатни системи и не говорят за надясност и надолност, а за надясност и нагорност. Математиците са смахнати, те другото им измерение е нагорност. Окей? Ние ще използваме надясност и надолност. Колкото по-надясно отиваме, се увеличава надясността. Колкото по-нагоре отиваме, се намалява надолността. Окей? Един начин да видите в действие такава табличка е да се възползвате от табличката с екранни точици. Всъщност, вашите екрани не са една плавна картинка на нарисуване, смацване на четка върху лист хартия. Тази четка може да я спрете където си искате. Докато на екрана си има разделени колонки. Те са достатъчно мънички, така че ви се струват незабележими. Но са разделени колонки и редчета. Кажи. Ти знаеш някоя думичка? Коя е тя? Абсолютно прав си. Пиксели се наричат малките екранни точици. И ние може да видим в действие на кой пиксел е мишката с програма като Paint. Ето тук долу в ляво има числа, които не е важно всеки от вас да вижда. Между другото, за следващата школа ви забранявам да сядате в задната половина на залата. Чувате ли ме? Ще сте малко по-сгъчкани в предната половина, но искам всеки да е седнал в предната половина на залата. Така, от една страна, по-слабо виждащите деца ще виждат по-добре. Специално ако знаете, че имате проблем с зрението, сядайте най-отпред. А и съответно,
ще знам, че не се разсейвате. Обикновено децата, които сядат най-отзад, го правят, за да никой да не им пречи, че се разсейват. Извинявайте, че пак се отклоних от темата. Тя е много интересна и важна. А именно, ако сте седнали напред, ще може да виждате как се променят двете числа, когато рисувам ето такава чертичка. Те са 200, бяха 248-184, но сега като движа надясно, станаха 349-154-184. На къде беше моята чертичка? Надясно за това, кое от двете числа се промени? Първото число за надясността. Окей? Последен начин ви казвам да наричаме тия неща надясност или абсцисса или колона, в коя колона сме. Всъщност най-краткият начин да ги наричаме, по принцип аз мраза кратки начини да наречем нещо. Например, можех да не ви наричам Пешо, Гошо, Тошо, а да ви наричам 1, 2, 3, 4, сякаш съм някакъв учител в нормално училище. Това не ми харесва много. Предпочитам да имаме имена, които наистина да показват вашата уникалност. Например, ей ти там с червената блуза или ей ти там с оранжевата блуза. Или... Добре, да и това не е много мило, нали? Ако искате, може да си носите голяма табела с името ви и ако я слагате така, че да я виждам, ще се обръщам към вас поименно. Ти вече си принтирал такава, но си я направил в мащаб, който не я виждам, съжалявам. Та, юнаци, лека по лека ще ви научи имената, може би. И не е готино да наричаме някакви неща не с истинските им имена, а с нещо по-кратко. Но моите надясност и надолуност, цялото човечество се е наговорило да ги нарича по един начин. И даже и някакви хора, които малко ме дразнят и ни приличат на момиченца, и те знаят... Я ви покажи, също сега са се опашкали си или това ти е причест? Моля? Вързан си. Добре. Аз като имах коса до тука, абе ме ми личеше, че тогава имах и брада. Как ти иде? Опасна работа. Как ти иде? Та, и ти знаеш, че надясността се нарича хикс от доста хора, а надолността игрек. И сега, може би, можем да погледнем по друг начин на нашите четири числа. Има ли някой, който не знае този ред, не е програмирал до сега, но вече се досеща ролята на всяко от тия числа? Каква е? Слушам те, мъжки, формулирай готино изречение. Не, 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 едно по едно. Така май не можеш да ми отговориш. Примерно за едно от тях да се досещаш. Слушам те, кенгуру. Кое на надясността, т.е. коя надясност на правоъгълник? Извинявай, може би подвеждащо задавам въпроса. Бре, знаеш, аз ще го формулирам, защото наистина е по-дъл въпросът. Ти доста добре се ориентира. Откъде започва правоъгълника? От кой хикс започва? Ето това е, нали така? Откъде? Моля? Добре. Приемам, че ти си абсолютно прав, а аз колко ти обяснявам. Затова сега искам ти да млъкнеш, т.е. казвам ти браво, кефа ти се, но аз се издъних. Сега ще пробвам от начало, дайте ми втори шанс. Това число, както този юнак правилно отговори, но не успя да ми го обясни много добре, до толкова, че даже и тъпак като мене да го разбере, това число определя от кой хикс, от коя надясност да започва правоъгълника. Можем да се гавриме с това число. Например, мога да го направя да не е 300, а да е 400. И сега нашия правоъгълник ще започва от по-надясно. Мога да направя това число да е от 500 и нашия правоъгълник започва от още по-надясно. Някой от вас би се излъгал, че правоъгълника ни се намалява, което всъщност не е вярно. Ако продължавам така, правоъгълника ни даже съвсем ще изчезне. И всъщност, може да забележите и, че другото правоъгълниче, което по някаква мистериозна причина гони мишката, също изчезва. Всъщност, не променяхме размера на правоъгълника. Това число не влияе на размера на правоъгълника по принцип.
Това число е откъде започва правоъгълник. Окей? Тогава някой иска ли ми каже каква е ролята на това число? Слушам те, принцесо. Сочиш наляво, мисля. От страната наляво. Тоест, ако променим това число, правоъгълника ще е по-наляво или по-малко наляво? Добре, тотално се бъркаш. Ето сега променим това число и може да видим нашия правоъгълник, който сега е тук. Сега ще е ето тук. И всъщност е малко излишно да говорим за налявост, какъвто термин искаш да въведеш ти, когато вече имаме надясност. Има ли логика в това, което казвам? Ти се все едно да не те питам колко си висока, а да те питам колко си ниска. Нали? Тъпо е да имаме число колко си ниска и колко си висока. Добре, айде сега, когато ти показах какво всъщност се променя, да ми отговориш, щом не е налявост, какво е това число? Добре, ще го променя още малко. Слушам те, мъжки. Това число определя надулността, от която да започва правоъгълника. Първите две числа определят хикса и игрека, от коя екранна точица, надолу и надясно, ще тръгва правоъгълника. Тогава идва въпросът за какво са тия две числа и дали те не ни подвеждат. Ще ви издам една тайна, те ни подвеждат, затова сега ще ги предсакам малко. Вие, двамата души, които избраха стойностите 1800, малко ни предсакаха. По-лесно ще ни, ако са ни ето такива числа. И сега искам да... Даже и това ще върна на дуалността, ще я върна и вижте, сега квадратично правоъгълнично ни изглежда доста по-нормално. Аре да се изгавриме с някои от последните две числа, които до сега не разбрахме за какво са. Слушам теб, юнак. Айде много да смалим това число. А сега де. Значи за какво е явно това число? Слушам те. Това число е размера на правоъгълника по хикс. Т.е. някои хора могат да го наречат ширина. Това не е много еднозначно за мене. Колко надясно да продължава правоъгълник. И тогава какво остана да е ролята на това число? Да ми отговориш да ти с червената блуза, дето се оплаши и реши да не дигаш ръка. Моля? Колко е наляво? Вече коментирахме, че е напълно излишно да имам да говорим за налявост, щом имаме надясност. Освен това, ако сме избрали от колко надясно да започва, от колко надолу да започва и какъв да му е размера надясно, не мислиш ли, че пропускаме нещо важно, ако избереме и размер наляво, каквото и да значи това? Какво пропускаме според теб, мъжки? Слушам, принцесо, с червената блуза в далечината. Да, ти, дет се завъртя. Здрасти. Колко да е? Не мисля, че го формулира добре. Слушам теб, мъжки. С зеления цип. Това не беше ли това число? Каква е разликата този път? Слушам те. Извинете, не повтори ли думите на предното момче? А ти какво каза? На горността. Слушам те с бялата блуза. В коя посока? Абсолютно прав си. Това определя размера в посока надолу. Колко надолу да продължи правоъгълника. И сега, когато изкоментирахме тези четири неща, искам да извадите пищова си. Това е първата ви задача. За сега, извадете пищова си. И в него напишете хубаво обяснение. Заредче като context.fillrect.
И в него напишете, например, хубави обяснения, като с... Първото число е от кой хикс да започва. Следващото какво да напиша тогава? Слушам те. От кой игрек да започва. Следващото как да го нарека? Колко да е широк или размер по хикс? Ми харесва малко по-еднозначно ми се струва. Размер хикс. И последното какво да е тогава? Слушам някой нов. Слушам Тимашки. Размер Y. За това има еднозначна българска дума, която мисля, че няма как да я сбъркате какво друго значи. Височина. Ако искате, можете и да сложите скобки височина. Не знам. И хубавото обяснение какво върши този ред. Рисува правоъгълник с посочените чената позиция и размер. Бачка, може да го пишем само в draw. Това е мое възможно обяснение. Моля ви се, не приписвайте моето обяснение. Ако някой от вас смята, че ширина и височина са по-еднозначни, може да ги напише тях. Съгласни ли сте? Напишете каквото си искате обяснение, така че един ден, когато ви издебна, издразня ви се, искам да ви стресна и ви задам въпрос, какво не му е наред на този контекст, Филорек? Знаете ли колко нагло ще ви се радвам да ми реагирате? Може да сте супер нагли и да кажете, Яшо, да си дигнете пищова, да си го погледнете и от пищова да ми отговорите на въпроса. Разбирате ли ме? Тогава аз съм щастлив, защото ще знам, че вие имате откъде да се добиете съзнанието, което съм ви преподал. Кога ще съм нещастен? Ако някой от вас си напъва паметта, запомнила е нещата до половина, нещо ми отговори правилно, ама нещо ми умеша, тогава ще съм нещастен. Окей? Ако искате, съм щастлив. Ако искате лесно и бързо да станете добри програмисти, имайте пищов с хубави обяснения на контекст Филорек и на всяко друго наше знание. Ето тук, например, не уточних, че трябва че да го пишем в къдравите скоби на дроу. Сети ли се някой от вас да направи точно това уточнение? Бре, може би това е нещо нелогично да се сети човек. Слушам те нещо, да не ми се разбира. Ебалата за този въпрос, това е въпрос, който много други хора не разбраха. И щях да съм супер щастлив да ми го беше задал малко по-рано. Но ти се кефе, че ми го задаваш. Хикс е надясност. Колкото е по-голямо хикс, толкова по-надясно сме в таблицата с екранни пиксели. С екранни точици. Много готино ще е, може би в пищова си, ако забравяте това нещо, да уточните и да. Хикс е надясност. Игрек е надолност. Всичко това е излишно подробно. Вие преценете колко да запишете в пищова си. Аз трябваше съм млъкнал. Извиняйте, мълча 20 секунди, в които да си направите готин пищов с обяснение за контекст.филорек. Имате следваща задача. И тя е променете нещо. Не, сложете някакво. Не, разбира се, извиняйте, да, че го пиша тук. Сложете рисуване на някакво ново правоъгълниче.
И поекспериментирайте с числата в скобите. Както аз експериментирах. Слушам те, мъжки. Сега искам да дигат ръка хората, които имат най-спешния проблем на света, а именно аз не се здобих с кода ми готино в бракец или в друг редактор и в браузър да го виждам. Искам да дигнат ръка само тези деца, така че веднага помощниците да отидат, например, при тези две деца, и тук имаше няколко деца, така че окончателно да ви решим проблема с неготовите компютри. И тогава, чак тогава, да дигат ръка децата с проблем на, в кода си. Тоест, такива, на които им е тръгнало всичко, да не дигат ръка за сега. Първо искаме на всеки да му тръгне всичко. Thank you.
Вкараме обаче се дигат така само деца с неинспирирани познания, че не стоя на голову точно сега. Скоро ще ви помагаме и за други проблеми. Има ли някои с неинспирирани неща, някакви правят? Напротив, където ние ще ви правят. Къде си сме да говорим? Защо не е проблем? Ще имаме, както бе, нямаше да не е. Ще правя на цяло, ще правя на моята слаша. Ти имаш слаша, не е този мен. Браво, ще може. Това са първи големи чета, по-дърти на тази много много нещо. Искам да разкажа различните начини, по които може да се издъните. Вече всеки ли има кода? Или... Спираме времето за самостоятелна работа. Дигнете поглед за момент. Ще ви разкажа интересни грешки. Слушаме ли се, банда? Хари, ти, например, продължаваш да пречиш. Ако искате, продължете да помагате, но децата поне да ме гледат мене. Окей? Щях да ви разкажа, че може по много начини да се издъните. Например, един добър начин да се издъните е да посочите твърде голямо число за позиция или размер на правоъгълника ви. Кой GSM ще преместиме в поставката за работещи GSM-и? Дай го на Руми и тя ще го сложи откъдето да си го вземеш след школата. Изгаси му звука, за да не звънне пак. Бре, да се разказваше за това, че всъщност ние видяхме, че нашето игрално поле не е безкрайно. Виждате ли това? Размерите му са максимално 800 за надясност и до 600 за надолност. Тъй, че ако започва вашето правоъгълниче от 700-500, е окей, нали така? Ако започва от 500-700, не е окей ли е? Твърде надолу е. Второто число на долността може да е до 600. Добре? Ако започва от 700-500, е окей, нали така? И ако размера му е 200-300, окей ли е? Други мнения? В
Твърде малко е правоъгълниче с размери 200 на 300. Слушам те, мъжки. Изцяло ли ще е скрито? Нищо няма да виждаме. Значи ще, част от него ще стърчи под и вдясно от игралното поле. Хайде да видим наистина това как работи. 700 на 500. И размери, например, 20 на 20. Ще видим малко квадратче, което се събира прекрасно. Сега ще го направя да е 200 на 200. Това квадратче 200 на 200 ли е? Колко на колко виждаме всъщност? 50 на 50 според вас. Това е някакво отгадано число. Аз смятам, че можете да сметнете колко точно виждаме, като знаете, че размера на игралното поле е 800 на 600 и като знаете, че тръгваме от... Моля? Слушам те. Моля, че се върни ми шапката и излез за 20 секунди. Слушам те, колко виждаме откъде? 700 и 500 бяха координатите, от които започва квадрат, правоъгълника ни. А аз питам какъв раз, с какъв размер е това, което виждаме. Слушам те. Как избра числата 100 на 100? А, от 500, където започваме, до 600, където е края на видимото, има 100 пиксела. И от 700 на дясност, до края на недясността 800, също има 100 пиксела. Тъй, че това е квадратче с размери 100 на 100. Мога да му сменя размера да не е 200, а 5000. Ще го виждаме ли повече? Пак си е същото, защото до края на игралното поле си остават същите 100 пиксела. Окей? Okay? Можем по-ясно да разбереме тия неща, като натиснем едно нещо, което ще ни помага да виждаме съобщения за грешки. F12 е нещо, което бачка в браузъра Chrome. На някой от вас няма да ви бачка, а примерно ще включва plane mode, т.е. за самолет, как да си изключите Wi-Fi или някаква друга такава глупост. Тогава може би трябва да натиснете FN и F12, което вече на този компютър прави нещо друго. Та, намерете кое копче ви е нужно, за да ви излезе ето такова меню. Ако окончателно не мога да го намерите, друг вариант да го извадите е More Tools, Developer Tools. И ето тук от това меню изберете конзоле. И гледайки това меню, най-вероятно на повечето от вас ще ви излезне долу. Може да гледаме какви неща се отпечатват тук. Всъщност тези неща се печатат заради написан в JS файла. В JS файла код, който сега ще ви преподам, второто ни знание, то ще ни е полезно, защото когато кликаме, я да кликна някъде. Видяхте ли какво се отпечата? За тези от вас, които са далече и не виждат, mouse click tab 405-212 се появи сега. Ако преместа мишката по-наляво, какво ще ми се отпечата? Слушам те. По-голямо ляво число. Бъркаш се. Първото число наистина ще се промени, но то ще се намалява се на дясността и затова сега ми излезна 339 за първо число. Много по-малко. А всичко това се случва заради редове, в които пише console log. Здрасти, какво не ми се разбира? Моля ви се да не барате компютрите си, затвори го, юнак. Не... Добре, но ще да ме питаш какво се случва на компютъра ти, нали? Юнак, много ми е важно... Добре, повтарям похвалата си. Здрасти, ти ми зададе въпрос, докато преподавах, че не ми се разбира нещо. Ти ме кефиш, нали така, мъжки? Здрасти, благодаря ти. Но... Това е единствения въпрос, който искам да ми задавате, докато преподавам. Съгласни ли сте? Този юнак, дето за четвърти път го изгонихте, върнете го. Той трябваше да чува сегашното ми сърдене. Той тук ли е всъщност? Чиято шапка нося? Той май е най-несъгласен, че трябва да имаме време за слушане на учителя. Толкова ли е гадно? Скучен ли съм? Не. Брадат ли съм? Не. Дебел ли съм? Не. Абе, май съм дебел. Да, да, да.
Малко! Как това ще е малко, бе? Погледнеш те, бе. Ще прави шляп, шляп. Добре. Можем да пишем... Здрасти, чули колко се сърдя? Много ми е важно да имаш време за слушане на учителя, не само време за самостоятелна работа. Та, на редове, започващи с console.log, предстои да имаме общи обли скобки и в тях ще напишем съобщение, което да се показва на потребителя. За сега знаем да пишем неща в Draw. Ще сложа нещо да се печата тук в Draw. И това, например, ще е текстчето Ти си картоф. Може да забележите, че то е доста по-различно от другите съобщения, защото пред него се случва някакво число да се увеличава. Виждате ли? За тези от вас, които не виждат, извинявам се, но мисля, че няма начин това да се... А, има начин да се уголеми. Добре, извиняйте. Та може да видите, че като кликна някъде, ми казва координатите, където съм кликнал. Надолност и надясност. Но през цялото време си излиза това ти си картоф. И даже това числеце ще ви издам какво значи. Това числеце значи всъщност колко пъти е отпечатано ти си картоф. Отпечатано е 500 пъти тук, 11 тук, 24. Супер много пъти е отпечатано. Каква е тази чудесия? Всъщност мястото, в което рисуваме, се вика много пъти в секунда. За да можем да се заблудим, че има плавна, гладка анимация, всъщност нашето око ни лъжи, че има плавна, гладка анимация. Това, което всъщност се случва с нашето нещастно квадратче, е, че то за цяли няколко милисекунди е на една позиция и не се мести от там. И чак на следващата, на следващ етап, след още 20 милисекунди, чак тогава се премества. И то се телепортира изведнъж, разбирате ли ме? Така се местят нещата и в киното. Окей? И аз мога да ви покажа, че наистина е ужасен този спам, който се случва, ако напишеме нещо да се печата в Draw. Ти си объл картоф. Защото сега, след всяко печатане на ти си картоф, ще трябва да се случва само едно печатане на ти си объл и след това отново едно печатане на ти си картоф. Няма да може браузъра по този начин да се изхитри. Ако сте с друг браузър, също тук нямаше да виждате тази хитрина с това числеце, а щяхте да виждате този спам. Знам ли, забелязвате, в момента се спами като ненормално. Виждате ли как се бръмбазвъкът редуват? Цялото нещо трепти. Ако кликна някъде, може да видите с каква скорост се изстрелва нагоре съобщението, че съм кликнал. Това е така, защото съобщението за кликване някъде се изпълнява в маусъп веднъж, само при кликване. Докато нещата написани в Draw, например рисуването, трябва да се прересува отново и отново всеки път. Окей? Okay? Благодарение на такива конзологове, по-точно на този конзолог, в който има не само текст, че ако забелязвате, но няма да си лафим за тези неща, така както не си лафихме за тези неща. Съгласни ли сте? На следващата школа ще ви обяснят тези неща, но днес няма да си лафиме за тях. Става ли? Та, благодарение на тези неща, за които не си лафиме, разбираме къде е кликната мишката. Готино ли е това? Сега не е спам, да. Сега рядко ни се печата по нещо и то е полезно и интересно. Защото, например, ако брадат учител ви каже, че искате да направите дебел човек от 5 правоъгълника, и това е всъщност сегашната ви задача, и този човек трябва да изглежда ето така, един голям щембак, едни още по-широки ръце, една глава, която не е задължително да стига до раменете, може да е примерно така, или айде да кажем, че стига до тука. И вече бутове, дебели баджаци, които, например, един изглежда ето така, а другия изглежда ето така. Ето това е не човек. Това е задачата ви да... Прецените какви координати, какви контекст фиоректове ни трябват, колко контекст фиоректа ни трябват за този човек, не човек.
Пет. Пет правоъгълника, да. Аз избрах да задам въпроса по най-трудния начин, защото съм гърняр. Ще ви трябват пет контекст филоректа за този не човек. Започнете да го правите сега. Например, с вече съществуващото ви правоъгълниче, му променете числата, така че да стане на глава. Давайте. Школата ни днес няма да свърши в 12 часа, за което се извинявам. Ще ви позабавя малко. Давайте. Слушам те, имаш проблем на компютъра? Искам да кажа, че след 5 минути, когато ви покажа домашното, може да останете в залата, след като съм дал домашното, и помощник ще дойде при вас, ако сте сдигната ръка, и даже и след края на школата може да викнете помощник да ви оправи бъга. Окей? Но и сега помощниците върват колкото могат бързо. Може и родители или някой е справило се дете да мине да помага. Thank you.
Здрасти, извиняйте, че мислих да ви забавя толкова, свалете ръце. Повтарям ви, че този проблем, който имате сега на компютъра, е важен за нас и ще го решим след като кажа домашното и след като кажа официалния край на школата. Тоест, искам да ви оправим проблема на компа и ще го направим след 5 минути, когато другите деца вече са си тръгнали. Чухте ли ме? Хари, не дей да разсейваш юнака пред тебе, ще му помогнеш след 5 минути, ако искаш седни до него. Та това, което исках да кажа е, първо ще подсказвам малко, че например ни трябва глава някъде горе, трябва да свалиш ръката си, освен ако нещо не ми се разбира. Разбира ли ми се всичко? Ти не ми слушаш това изречение, защо казваш, че го разбираш? Излез за 30 секунди от залата, защото си бил на школи и знаеш за какво трябва да... Много ли съм лош? Абе, колко ме мразите за това, че ще ви задържа 10 минути на школа повече? То цялата школа, тя е 3 часа, това не е ли много гадно? Ама тя да не би да е забавна. Ама това ще го излъжете ли и на родителите ви? Да им кажете, че е готино и че искате да ходите още и че дрън-дрънта пляса. Аз ще направя това правоъгълниче да е за глава. Поне, кажи. Няма да ти се пом... Ще го направя за глава, за целта ще започва някъде от средата на надясността на екрана, но някъде горе. Тоест, примерно някъде ето тука. Какви числа би трябвало да избера за хикс и игрек, за да главата ми да е някъде ето от тука? От тука горе. От тука горе. Слушам те, тебе, жълт.
400 е абсолютната среда. Ако оттам започва главата, тя ще е твърде надясно. Слушам те. 550 е още по-надясно. Тогава главата ще е съвсем накриво надясно. Слушам тебе. 100 е доста наляво. Слушам тебе. 300 е леко вляво от средата, което е точно това, което искаме. Ако искаме главата и да е малко наляво и малко надясно, тогава колко искаме да я размера, ако искаме и да е симетрична? Слушам те. 100 на 100. Айде ще я направя да е 100 на 100 размера и. А да в крайна сметка кефи ли ви главата да е тук? Това добро място ли е за главата? Какво не е наред на тая глава? Слушам те. Ами, кое число трябваше също да барнеме? Слушам тебе мъж. Не, то е с кенгурото. 150. Колкото малко число си изберем, толкова е окей, за да бъде главата нагоре. И сега трябва да избера някакви рамена, които да се тръгват от тука до тука, примерно. И един вариант е насляпо да нагласям числа. Съгласни ли сте? Да. Това не е най-удобният начин. Много по-удобен начин би бил да кликна и да разбера, че ако искам от тук да започват ръцете. О, ами това било 43252. Друг вариант е да си сметна. Главата започва от надолу, но 150 е висок към 100 пиксела. Значи къде е долния край, ако започва от 150 и е висока 100 пиксела, до къде стига тогава? Принцесо, ти не си ми отговаряла, но мисля, че можеш да се сетиш. Ако започва от 150 и продължава още 100 надолу, стига до надолност. Не знам кой ми отговори това, без да е дигнал ръка, ама 250, да. Аз питах тази принцеса, пък ми отговори другата принцеса, Скайма. Всичко е наред. Та, сами можахме да сметнеме, че главата стига до 250. Всички тия методи искам да ги комбинирате, за да може да си направите домашното, което сега смятам да ви дам. Ти дигаш ръка, сякаш нещо не ми се разбира. Прекрасен въпрос, благодаря ти за него. F12 е най-лесният начин да го скриваме и показваме. Обикновено ще ти излезе отдолу. И не само, че ще излезе отдолу, а ще излезе в някое друго гадно тапче. Тук трябва да избереш конзол. Тоест, примерно, ако ти излезе ето така, не трябва да кликаш тук, а на конзол. Окей? Ако F12 не бачка, друг начин е More Tools, Developer Tools. Ако не се справите с това или друго нещо да кликнете на компютъра си, може да останете след една минута, когато школата ще е свършила, с дигната ръка, за да дойде помощник при вас. Домашното ви е ето това, прочитам ви го. На компютъра, на който ще си пишете домашните, ако той е различен от компютъра, с който сте тук, си сложете нещата. Имайте лист с обяснения на двете ни знания. Console log текстче. Затова не ви отделих време днес, но мисля, че знаете какво да напишете като обяснение. Ще отпечатаме текстче, то в конзолата, в полето за съобщения, за грешки. Окей? И с това ще нарисуваме правоъгълник. Моля? Лист с хартия, пиштова. В него вече записахме какво е контекст фиорект. Трябва да обясним и какво е конзол лог. Измислете още примери за таблички, в които има надясност и надолност. Аз ви дадах пример с учебната ви програма, дадах ви пример с екранните пиксели, дадах ви пример с учениците в клас в дневника. Вие може да измислите още неща, които са табличка и поразсъждавайте на къде из табличката се променя хикс и игрек. Това ви е домашно. Слушам те, принцесо. След една минута школата ще е свършила и ще можеш да си тръгнеш, ако нямаш нужда от помощ на компютъра. Трета задача – довършете човечето. За целта ще трябва чрез експериментиране или смятане, или чрез най-удобния начин да кликнем някъде, от някъде до някъде, докъдето искаме да е ръката, да сметнем от какви да са четирите числа за всеки нов контекст фиорект. Нали ще пишем нови? Решихме, че 5 ще ни трябват за човече. Ето такива, например. Но естествено тия числа, които аз написах,
няма да ви решат проблема. Танкче е друго нещо, което би могло да изглежда, например, ето така. И то даже е с по-малко правоъгълничета. Добре, издъних се с гумите му, но мисля, че всичко останало е доста готино. Айде, ще се опитам да оправя гумите. Нали знаете, че танка е с верижни гуми? Добре. И пета задача е, измислете нещо друго да нарисувате с до 3, 4, 5 правоъгълничета по ваш вкус. Ето сега това страхотен танк ли е? Става. Имаш ли, дигаш ли ръка? За... Искаш аз да ти отговоря, слушам те. Това е Paint. Програмата Paint. Цъквам... Тя е програма на Windows. Бре, можете да си запишете домашното и да си тръгвате или да останете с дигната ръка, за да дойде при вас помощник. Ще трябва да измислиш. А пък вече има герой с горе-долу готов човек. Браво, мъжки! Кажи на родителите си, мамо, трябва да си пише домашни. Искам да похваля двама от вас, които сега ми показват готово човече, тъй че те нямат трета задача. Да. Извинявайте, че ви забавих. Чао-чао! Thank you.
Thank you.
Ще отговоря на всички въпроси, които имате от тук. След като първо пробвам да отговоря, без да сте ме попитали, след като кажа всичко организационно, което имам. Чао, чао, мъжки! Не, юнак, нищо не разбрах. Извинявай. Говори с помощник. Бягай. Започва нова школа. Та! Радвам се да ви видя.
Повтарям молбата си към всеки, който е ученик от тази група, да седне напред, в предната половина на залата. Ти, Юнак, си ученик, нали? Или се бъркам? Добре. А обаче там имаше един юнак, който ми... Да, ти мъжки, седни, моля ти се отпред. Знам, че доста от вас са програмирали на различни места миналите години. Минали години. И това не е страшно, защото ще започнем с преговор. И доста бързо смятам, че всеки от... Излез за 2 минути от залата. Извинявай, направи един жест, че не разбираш какво се случва или... Съгласен ли си, че е разумно това, което правя? Ако не си... кажи ми, ако не съм прав. Моля ти се. Важно ми е да се уважаваме в залата и да има един говорещ в залата. Бързай, моля те. Ако си съгласен, че не трябва да се говори, докато учителя говори, моля ти се, излез. Та... На школа по C++ и алгоритми сме. Очаквам да сте решавали някакви задачи с цикли. Може би да сте ползвали и масиви. Има ли някой, който не знае какво е масив и никога до сега не е учил за масиви? Всички вие знаете масиви. Окей? Добре. Има ли някой, който не се е занимавал с чар променливи? Всички вие сте се занимавали с чар променливи. Добре. Добре. Все пак ще преговорим тези неща. Аз като всеки учител си имам някои специални правила и ще ви е по-приятна школата, ако ми ги чуете днес и днес ми кажете, че съм ненормалник и че изобщо не знам как се преподава школи и че това е ненормално и че да не се мисля за някакъв диктатор и да си тръгнете. И всъщност има други школи в София, на които се преподават подобни неща, тъй че едно нещо, което смятам за нормално, е да ви е изключен звука на GSM-ите, когато влизате в сградата. Понякога може да ви звънне родител, може да е нещо спешно или страшно, и в такива моменти, като видите след няколко минути, че GSM-а ви е звъннал, може да отидете до туалетната и да се чуете за минута, ако е от родител. Ако е от гадже и примерно ви е звъннал от 20 пъти и да ви каже, абе с друга ли си, моля ви се, не си губете времето от школа за такива глупости. Докато говоря, ще съм абсолютно щастлив да ме прекъснете по една единствена тема. Примерно, една тема, по която не искам да ме прекъснете, е Яшо, сградата гори, трябва да се евакуираме. Не, затова ще изчакате да си довърша монолога. Темата, по която сте длъжни да ме прекъснете веднага, е ако кажа нещо, което не ми разбирате. Окей? За мен това е най-фаталната учителска грешка. Продължава записа на